Ало, да, да, чувам те, не ми е удобно, не. На мисия съм в космос, какво? Какво? Какъв костюм? Официален. Не бе, изобщо не съм си мислил, да. Не съм мислил, какво ще отида облечен, да. Лъжа бе, знам, знам как ще отида. Ще отида гол. Ами не си ли ме виждал, само така ще ме забележат. Неустоим съм. Да. Няма да отворя. А, не, извинявам. Какво казваш? Да. Топът вече наистина ще те убия. Не, не тебе, не. Не, лудата, да. Лудата. Да, разбрахте. Да, разбрахте, разбрахте. Добре. Айде, чао и да ми идваш на свиждания в затвора. Айде, чао. Моля те, не намерихме кучето, може ли да си вървиш? Имам работа. Изчезвам. Каква работа? Космическа. Ще ставаш космонавт. Не, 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 вече съм. Искам да благодаря. Искам да благодаря. Искам да благодаря на майка си. Искам да благодаря. Искам да благодаря на майка си, на баща си. Искам да благодаря на Бог. Искам да благодаря на всички хора, които са вървели този път заедно с мен. Знаете, въпреки че човекът, който получава наградата сам, аз това въобще не е индивидуална награда. Зад мен стои цял един екип. Екип, който никога няма да ме остави. Идвайки днес, аз не си мислих, не си бях мислил, не съм си мислил, аз просто знам. Просто знаеш, че съм, ще съм от първите, как да ви кажа, не съм играл в шампионска лига, това за мен... Какво ти става? Не беше идвал от месец. Точно днес ли реши, че моментът е подходящ? Аз си мислих, че си умрял и нямах нищо против. Защо да умирам? Ами стара си. На колко изглеждам? На колкото си, на 500. Абсурд! Аз да си мажа лицето с... Тея! Thank you.
отрече. Знам. Това не е разговор. Кое? Тъп си. Да, тъп съм. Не, не съм тъп. А какъв си? Много тъп. Господ си е направил ташак с теб. Не ти се получават смешките. Напротив. Много добре ми се получават. Търсиш там. Освен, ако не си кръстила риба с името канарче или мравка с името куче, както жена ми и рибата с името канарче. Това беше грешка. И Габро. С кого? Тръгвам, нали знаеш? Знам. Кафявото си върви с синьо-зелено, ментово, лилаво, розово и лимонено. Синьо-зелено, ментово, лилаво, розово и лимонено. Синьо-зелено, ментово, лилаво, розово. Лилаво, ментово.